Може би отмина време, а може би не си за мене. Ах, защо не те потърсих пак? Изтървах ли те, какъв глупак? Късно ли е да се върна? Искам пак да те прегърна и да преобърна твоя свят. Как да знам, че съм ти важен пак? Дай ми знак, само дай ми знак и ще се върна да си те взема пак. Дай ми знак и само дай ми знак и ще си дойда да си те взема пак.